Исузу автобусче. Пореден проблем. При тръгване се чува един метален звук, който наподобява пречукване от кардана. Огледахме много добре каретата отдолу. Не се виждаше нещо при сложено положение. Никакви луфтове, всичко е гарисирано. Затова решихме да го свалим, за да огледаме. Този край е към скоростната кутия. Тук имаме висящ лагер, също с каре в средата, и отзад това е връзката с диференциала. Задното каре се движи идеално леко, с много леко съпротивление, но гладко. Така, докато погледнем това каре, първо се движи доста трудно и при завъртане и се усеща едно прескачане, запъване и улапване. Това каре определено се заминава в двете посоки, просто с една ръка не мога да ви покажа, и в другата страна също го прави, но се вижда тук върви с едно определено усилие, тук спира и продължава. Това е проблем в карето, който трябва да погледнем това каре и да го сменим евентуално. Важно нещо, което трябва да знаете, когато махнете целият кардан. Задължително това каре ляга на скоростната кутия на също един фланец. Задължително трябва да бележите къде е било. Ето тук сме направили една бележка с отверка. На другия фланец, на който реално лягаше това каре, също сме направили една такава засечка с отверка, за да може след това, като го слагаме, да легне на същото място. Тук в средата има шлици. Ето, също сме белязали ето тук. Ето с маркер. Се вижда тук и тук. Тук не е хубаво да дерете, защото има симерина. За да може при евентуално излизане, а ние ще го извадим, за да може да го намажем вътре с грес, тъй като вътре шлиците нямат гресьорка, само карета се гресират, да сложим грес вътре. Задължително бележите тук, за да може тези две парчета да са на същото място, както направихме и в от самия край. Така, ето бележката. На другата пета от тачка също има такава бележка. Задължително трябва да ги сложим на същото място, тъй като ако разменим някои от позициите, има вероятност да се получи дисбаланс и при шофиране да усетим някаква вибрация. Това е нещо много важно, което трябва да спазите. Задължително бележете навсякъде.